През следващите три десетилетия населението по света се очаква да нарасне с 2,5 милиарда. Учените се опасяват, че ресурсите, с които разполага планетата, няма да са достатъчни, за да изхранят всички. Именно за това трябва да се вземат мерки от сега. Полският журналист Марта Зараска от години работи по научни теми. В една от последните си статии тя съветва хората да избягват някои храни, за да помогнат в борбата с глада по света. Месото и животинските продукти несъмнено заемат първото място. Да ги избягваме е изключително важно, ако искаме да продължава да има храна по света, ако искаме населението да се разраства. Обработваемата земя, която е необходима, за да се отгледа 1 кг протеин от говеждо месо, може да послужи за отглеждане на 20, дори 30 пъти повече протеин от бобови растения. На второ място в класацията на журналиста са скаридите. За изхранването на скариди, от които ще се добие 1 кг месо, е необходима 25 пъти повече храна, отколкото за риби и други видове морски деликатеси. Пържените картофи са вредни както за здравето, така и за планетата. Те много често биват изхвърлени от заведенията за бързо хранене. Също така мазнината, която се използва за тяхното пържене, оставя голям отпечатък върху околната среда. С храните, които споменавам, искам да покажа, че нещата, които взимаме за даденост, също се разхищават много от ресурсите на планетата. Такива са ядките, за чието отглеждане трябва много вода. За да получим едно единствено орехче, ни трябва 4,5 литра вода. Бананите пък изискват огромно количество тор. Много повече от други храни. Повечето хора не знаят това. Същото е с кафето. За неговото отглеждане е необходимо много повече вода, отколкото за направата на бира или вино. Любимият на много хора шоколад също попада сред храните, които трябва да избягваме. За направата на 100 грама са необходими 2000 литра вода, същото количество, от което може да получим 20 ябълки или 50 купи с ягоди, които освен това са далеч по-здравословни. Понеже населението нараства прогресивно, е важно да се замислим за това какво изисква отглеждането на храните. Не казвам, че отутре всички трябва да се откажем от бананите, но е добре да се замислим върху последствията, които те носят. В последната си книга Зараска отделя специално внимание на месото и причините, поради които хората не могат да се откажат от него. Тя разбива мита, че безмесната диета може да доведе до дефицит на протеини. Хората трябва най-много да се тревожат за протеините, които приемат с хранителния си режим. Много е трудно да имаш дефицит на протеини. Например, американците и поляците приемат два пъти повече протеин от необходимото. И това се отразява на бъбреците. Причината за този голям прием е, че протеинът се намира в много и различни храни. Растенията могат спокойно да ви дадат необходимата дневна доза. Проучвания в Полша показват, че децата, които са вегетарианци, дори вегани, приемат около 200% повече протеин, отколкото е дневната норма. Така че само хората, които страдат от анорексия или гладуват, или наркоманите да речем, само те са в опасност от понижен прием на протеини. Причината, поради която хората са обсебени от тази тема, е базирана на зле направени проучвания, датиращи от 19 век в Германия. Аз разказвам в детайли за тях в моята книга. Друга причина се крие в самата местна индустрия, която много ефективно ни убеждава, че имаме нужда от месо заради протеина. Те разчитат на това, за да имат продажби. Но ако всеки един от нас откаже от месото, това ще е същото, като да се спре целият транспорт по света, тъй като те са еднакви в производство на вредни емисии. Така че ефектът ще е огромен.